Добруджа обхваща земите между Долния Дунав и Черно море. В далечното минало Добруджа е представлявала една безкрайна лесостеп. Първите заселници се заели с изсичането на горите и освобождаване на земи за обработка и пасища. Така бавно, в продължение на столетия, Добруджа е променяла облика си. Основно място в пейзажа днес заемат нивите със селско-стопански култури. Към този тип ландшафт са се приспособили малък брой видове. Те са напасвали жизнения си ритъм към технологията на производството. В същото време това са видове, които в цяла Европа показват тенденция към намаляване на числеността. В тясна ивица по Черноморското крайбрежие се е запазила растителност, близка до онази, покривала Добруджа в миналото. Голяма част от видовете са редки или застрашени. Не по-малко пъстър и уникален е и населяващия ги животински свят. По време на миграция степите са важно място за почивка на ятата от птици. Защитата на тези територии е единствения шанс за запазването и на последния спомен от миналото на Добруджа. Природно-екологичния маршрут ви предлагаме да посетите 10 подходящи за екотуризъм места, съхранили уникална растителност и животински видове. Биосферен резерват Сребърна има статут на поддържан резерват. Разположен е край село Сребърна на 2 км южно от Дунав. До него се достига по главния път между Тутракан и Силистра. Резерватът обхваща езерото Сребърна и неговите околности. Местността е обявена за резерват през 1948 година. През 1975 година резерватът е включен в Рамсарската конвенция за опазване на влажните зони с международно значение. През 1977 е обявен за биосферен резерват от списъка на ЮНЕСКО. За флората в езерото и околността са характерни тръстиката и други водолюбиви растения. Тук се срещат 139 вида висши растения, като 11 от тях са редки или застрашени от изчезване. Животинският свят в резервата е много разнообразен. Срещат се 41 вида бозайници, 11 вида влечуги, 10 вида земноводни и 24 вида риби. Резерватът е известен най-вече с 221 вида птици, които могат да се наблюдават на неговата територия. Кадроглав пеликан, малък корморан, белоока потапница, блестящ ибис, лопатар, ням лебед, малка белочела гъска, червеногуша гъска, сива гъска, патици, тръстиков блатар, синьогушка, мустакат синигер. Тук е единствено традиционно в България гнездово находище на голямата бяла чапла. Природонаучният музей в резервата притежава експозиции от препарирани обитатели на резервата. От музея могат да се наблюдават птиците в резервата. Поставена е видеокамера в сърцето на блатото, където гнездят пеликаните, а картината и звуците се предават на екран.